първите винаги намират място в историята. Българската летопис на Бялата Олимпия едно име има своето златно място, макар и с бронзово постижение. През 1980 година в Лейк Плесид Иван Лебанов успява да реализира дългогодишния стремеж на българските спортисти да намерят място сред най-добрите на зимни игри. Скиорът от Велинград се класира трети в 30-километровото бягане и печели първият медал за България от Бяла Олимпиада.